Здравейте хора, днес ще играем това, дето много ми се играе, така че може да започнем, бих казал. Само че трябва да изчакам малко часове, за да заради. Айде. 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 Така. Ето както виждате. Какво си ти? Какво чувам аз? Отваряй, бе. Ау, къв си ти, бе? Ау, какво е това, бе? Ау. Ще бегам от твоя. Я, има ли един тук? Да не е пуснат. Къв си ти, бе? Не мога да отворя кода. Махай се. Бей, къш. Чиба, къш. Така, затваряй. Thank you. Тая пушка не мога да си взема. What the? Не, ти нещо нормален ли си? Абе ще умра, ма. Така? Не мога да го цъкна. Другото мога да го цъкна. Чакай. Така, готово. Какво правиш ти, приятел? Не мога да те коментирам. Махай се. Ау, къв си ти, бе? Защо и другия апанар го има? Чао, хора, това беше видеото от нас.